Здравейте, скъпи приятели! Бих искала да споделя с вас нещо, което ми направи огромно впечатление от Божието Слово. Нещо, което визира нашето отношение и все пак ни учи какво да бъде отношението към определена категория хора, за които сега ще прочетем. Нека да отидем в книга Евреи, 13 глава и да прочетем 1 и 3 стих. Продължавайте да се обичате като братя и сестри в Христос. Помнете тези, които са в затвора, все едно сте затворени заедно с тях, и тези, които страдат, защото и вие имате тела. Виждаме, че автора на книга Евреи насърчава евреите, а както и нас днес, ние да можем да стоиме в любов едни към други. И тази любов да бъде изразена в това, като помним хора, които страдат. И Божието Слово ни учи ние да си носиме теготите едни на други. Понеже, скъпи приятели, днес всеки от нас има своите теготи, става така, че като че ли поради теготите, които всеки един има от нас, кой повече, кой по-малко, сякаш става трудно да носим теготите на наши приятели, на наши брати и сестри в църквата. И ако си спомниме страданието на Йов и това, което направиха неговите приятели, първоначално, когато те дойдоха при него, 7 дни те не проговориха и не му казаха нищо, което означава, че 7 дни тези хора стояха с него, не искаха да кажат нищо и просто страдаха заедно с него от това, което беше му се случило. Но после, когато започнаха да говорят с него и когато допрочетеме книга Йов до края, ние ще видим, че в крайна сметка Господ не одобри всичко онова, което те говореха на приятеля си Йов. И аз няма да се спирам на това какво те му говореха, но искам да подчертая думите на Йов в един момент, в който той ги слушаше. Цялата книга ни описва какво е казал един от приятелите, какво Йов му отговаря, какво казва други от приятелите, и цялата книга е в един такъв разговор. И всичко това, което те му говореха, Йов в един момент им каза: вижте какво, това, което ми говорите, и аз го знам. Но всичко това, за което ви говоря, аз говоря от болката, от скръбта. Там е записано от горестта на душата си. И тук въпрос е: непременно трябва ли, когато виждаме, че някой човек страда, има някакви страдания, преминава през някакви много трудни етапи в живота си, винаги ли смятаме, че трябва да се обаждаме на хората, да им говорим някакви неща, да им даваме някакви указания какво да направят, кого да потърсят, кой служител да се помоли за тях и какво ли още не? Скъпи приятели, мисля, че изисква много голяма мъдрост. Когато знаем, че има хора, които страдат, мисля, че трябва да имаме много мъдрост как да постъпваме с такива хора, да не би да стане така. Вместо да внесем утеха, вместо да помогнем с нещо, ние да навредим на самия човек, да го огорчим повече, отколкото са онези неща, които са дошли в неговия живот. Така че, скъпи приятели, когато ни се казва да носим теготите си, как ние носим? Как ние носим теготите си едни на други? Изобщо способни ли сме да носим теготите на онези, които знаеме, че страдат? Да понесем теготата на един човек е много по-трудно,
отколкото да отидем и да направим нещо за него. И искам да ви кажа, че когато се срещате с хора и когато по някакъв начин имате близко отношение с хора, които страдат, вие можете да ги обслужите по всякакъв начин, по който те имат нужда, да им напазарувате, ако е необходимо да правите други неща, да им почистите дома. Но искам да ви кажа, че е много трудно и не можете да понесете тяхната, било то физическа или най-вече душевна болка. И когато те са ви много близки и вие ги гледате как страдат, вие не може да вземете тяхната болка. Нито телесна, нито душевна. И това започва да измъчва и вас самите, които отивате, правите нещо за дадените хора, но знаете, че не можете повече от това да направите. И това често пъти, когато го правим, скъпи приятели, носи невероятна скръб в сърцето ни. Когато гледаме хората да страдат и всъщност понякога не можем да направим кой знае какво. Но когато си носим теготите, когато ние споделяме, както Йов споделяше с приятелите си, той говореше от болката на душата си, той изливаше душата си, всичко това, което го смущаваше, притесняваше, той това нещо го изговаряше. И аз бих искала да попитам, когато носим или когато споделяме теготите си, споделянето, скъпи приятели, не е ли с цел, за да може да се разпредели този товар, който има в човека, който страда, да го сподели с онзи, на когото го споделя, а не той да го носи сам. Има случаи, в които, когато споделяте вашите трудности с други хора, има случаи с голямо съжаление го казвам, ми е много жалко, когато просто виждате, че хората срещу вас дори не могат да ви изслушат. Не могат да ви изслушат. И разбира се, те не са виновни за това. Най-вероятно имат и те някаква причина. Но автора на Евреи ни казва да помним онези хора, които са в затвори. И често пъти, когато не сме в ситуацията на другия човек, да, може би ние сме в друга, не сме в същата като неговата, понеже има разлика в нещата, които ни се случват. Добре е да се замислиме сериозно, когато разбираме за даден човек, че е трудности, и най-малкото поне, което можем да направим, да си кажем, ако аз съм в тази ситуация, какво ще правя? Как ще премина през цялото това нещо? Защото авторът казва, така да ги помним тези хора, че все едно казва, сте затворени заедно с тях. Често пъти, скъпи приятели, ние не искаме, когато не ни се случват някакви, кой знае какви фрапиращи неща, ние въобще даже не искаме и да си помислиме, че е възможно да ни се случат. И когато говорим за затвор, тук не става въпрос буквално за затвор, място, където лежат хора, които извършват някакви престъпления. Дори и за такива да става въпрос, ние често пъти казваме, те сами са си го направили и така нататък, и някак си нямаме като че ли сърце. Нямаме като че ли онова сърце на милосърдие в нас, за да можем да направим нещо, да помогнем с нещо. И слава на Бога за всички тези служители от църквите, които имат служение в затворите и всячески с Божията помощ и благодат върху живота им, върху служението им се опитват да помагат на такива хора. Има много случаи, на които е помогнато по един невероятен начин.
И, скъпи приятели, когато ни се казва като че ли все едно ние сме на това място, често пъти има хора, които казват: не, в името на Исус, това нещо на мен няма да ми се случи, и някакви такива неща започваме да изговаряме. Но никой от нас реално не е застрахован в каква ситуация може да попадне. И тук ни се казва, че когато трябва да помним някой, който страда, някой, който може би е в болест, и тази болест е като някакъв затвор в неговия живот. Или, примерно, човек, който е в страхове, който е в безпокойство, в депресия. Това са едни такива душевни затвори. Духовен затвор има. Духовни затвори има, скъпи приятели. Това са хора, които не познават Бога, които в живота им е невероятна каша, поради това, че са далеч от Бога и те са в духовен затвор, защото духовният им живот няма как да се развие при положение, че те нямат взаимоотношения с Бога. Така че когато помним и когато трябва да помним такива хора, които са в каквито и да било затвори в живота си, ние не само трябва да мислим за тях, не само трябва да се молим за тях, но считам, че автора ни казва, че трябва да направим нещо повече. Като се едно се случва на нас, ние да си го представиме, че ние сме на това място и да можем да направим нещо на дело за дадените хора. Както казва стиха, а тези, които страдат, също да ги помним, защото казва: и вие имате тела. Ако един човек страда от някаква болест, ако той страда в тялото си, няма гаранция, че аз или вие няма да пострадаме по някакъв начин. И за това трябва да помним хора, които са на болничните си легла. И тук автора ни говори изцяло за това ние да бъдем милосърдни. Да бъдем щедри на милосърдни дела към хората, които страдат, които са в някакви трудни и дори би казала тежки и непосилни за тях товари, които да носят сами. И бих искала да ви кажа какво прочетох един човек, който е живял в 18-19 век, какво говори за любовта. Защото за да бъде човек милосърден, той трябва да се е научил да обича хората. Да обича хората. Любовта на Бог би трябвало да бъде в този човек, за да бъде той милосърден. Защото и всичко, което Господ Исус направи за нас, още когато бяхме грешни, Той го направи поради любовта, която имаше към нас хората. Така че вижте какво казва този човек за любовта. Малката любов за кратко време може да се развие. Ако любовта на човека не се увеличава, тя не е истинска. Малкото любовно чувство или мисъл са малката светлина, която проблясва в тъмната нощ тук и там. Този лъч в тъмнината буди в теб радост, че си намерил пътя. А съвременните хора пренебрегват тези мисли и чувства и очакват щастие, успех, постижения от всякъде другаде. Бог ще ви благослови за онези малки, потайни, скрити в душата ви добри мисли, чувства и постъпки, които никой не знае. Ние в света си забраняваме един на друг и казваме: този човек ти не трябва да обичаш, онзи не трябва да го обичаш. Когато някой проявява любовта, остави го да бъде свободен, не го ограничавай, защото иначе идват страданията. Не трябва да се месим в любовта на хората. Това е свещена област, където Бог присъства. Не се занимавайте с въпроса кой кого обича. Това не е ваша работа. Този въпрос принадлежи на Бога. А любовта има изобилие. Човекът, който обича, като влезе в един дом, носи своите благословения.
И искам да ви кажа, че прочетох наскоро в Фейсбук нещо, което много ми хареса и там се казва, автор е неизвестен, и там се казва така, че ако не можеш да обичаш един човек, поне не прави неща, с които да го обидиш. И бих искала да отидем в Псалм 41, от 1 до 3 стих и да си припомним какво говори псалмиста, кой човек е блажен. И тук ще видим, че милосърдният човек наистина е блажен човек, ако разбира се е такъв, ако е милосърден, ако е изобилен в себе си на милосърдни дела към тези хора, които страдат, които са в някакви много големи проблеми, трудни ситуации и мислят как могат, с какво могат да помогнат, за да може да бъдат до този човек и той да може да излезе от това нещо, в което да не е сам, но да има и някой друг до него, за да може по-лесно да премине през всичко това, което така или иначе по някаква причина е дошло към живота на такъв човек. Вижте какво казва псалмиста. Блажен е онзи, който наглежда беден. Господ ще го избави в злочест ден. Господ ще го запази и ще съхрани живота му и ще бъде блажен на земята. Ти няма да го предадеш на волята на враговете му. Господ ще го подкрепи на болничното му легло. Ти ще промениш болестта му в здраве. Скъпи приятели, нека да забележим, че милосърдният човек не означава, че и той няма да преминава през някакви трудни неща. Но каквото и да му се случи, псалмиста иска да ни каже, че каквото и на такива хора да се случи, Бог ще застане за тях. Бог ще ги извади от ситуация, защото ги е виждал многократно тези хора да проявяват милосърдие към онези, които са били в някаква нужда. И това, че е милосърден, не означава, че няма да му се случат неща. Но какво по-добро, когато нещо ти се случва, да знаеш, че Бог ще застане за теб. Ще стои до теб в подкрепа, в защита, в изцеление, ще съхранява живота на такива хора, които са проявявали милосърдие. Скъпи приятели, това беше от мен. Исках да споделя тези неща с вас и наистина нека да се опитваме да бъдем хора, които да могат да се поставят на мястото на онези, които знаеме, че по някакъв начин страдат и просто не само да бъдат тези хора в мислите ни, но да можем да помним такива хора чрез някакви дела, извършени от нас самите към такива ситуации, към такива хора. Нека Бог да ни благослови и да ни помогне ние да имаме желание да помним чрез дела хора, които знаем, или Бог ни среща с такива хора, за които разбираме, че са в някакви окови, в някакво страдание и да развива своята любов в нас, която непрекъснато да се умножава, за да може да я раздаваме там, където наистина особено има нужда. Бъдете благословени, скъпи приятели, за мен беше удоволствие да бъда с вас. До нови срещи!